Добър вечер, приятели! Много се радвам да ви приветствам тази вечер на теглянето на томболата. Съжалявам много, но това събитие, което беше обявено, теглянето на томболата на живо, днес в 11 часа не можа да се случи по технически причини и за това ще бъде, го провеждам сега и ще бъде на запис. Много така се радвам да видя всички вас, които ще гледате на живо и разбира се тези, които ще гледате на запис. И за да не губим време, първо искам да изкажа изключителната си благодарност към всички вас, които ме следяхте по време на това 21-дневно предизвикателство, които коментирахте, които ми задавахте въпроси, които дори изпращахте и критики, конструктивни критики и както е известно в модерно така да се нарича хейтове, но и това е от полза. Дори хейтовете някакси ме стимулираха повече. Какво аз научих от това 21-дневно предизвикателство и с какво то беше за мен изключително полезно и градивно? Първо, надградих доста технически умения, въпреки че нямахме специални лекции за това как да го правим. Но знаете ли, като че ли практиката и присъствието в подкрепеща общност е от изключително голямо значение. Човек тогава намира начин да потърси сам отговорите на въпросите, които изникват на всяка една стъпка от неговата работа във всеки един момент и които са възниквали и преди това. За това съм изключително благодарна на Анастасия Шахматова, че ни провокира да участваме и ни даде възможност да участваме в това предизвикателство и че ни така държеше будни през цялото време, че ни стимулираше и ни провокираше ние да търсим пътя към създаването на своя начин за присъствие в социалните мрежи. Аз държах основно да развивам Инстаграм, канала си на Wellness Club Biones и съответно Фейсбук страницата. Разбира се, Инстаграм като че ли по-бързо придвижва постовете и там поне намерих доста по-голямо развитие. Доволна съм от това, което се получи. Продължавам напред със същия хъс. Причупих много неща от своите страхове, дори ги елиминирах и сега съм по-уверена. Радвам се да ви имам в моето обкръжение, да коментирате, да лайквате, да споделяте и съответно да бъдете част от Wellness Club Biones и от това, което правим и ще правим за бъдеще. И така, за да не губя повече време в така приказки, които надали биха били от съществена полза. Просто исках накратко да представя това, което аз преживях и пътя, който извървях в 21-дневното предизвикателство. Сега ще споделя екран, за да може да присъствате на теглянето съответно на томболата на живо и за тези от вас, които ще гледат на запис. Вярвам нещата да се случват така в добра светлина. Така, сега ще споделя екран, само да видим дали всичко ще тръгне нормално. Така. Така, споделям екран. Така, виждате, надявам се виждате това, което е на екрана.
Ще дигна това отгоре, така, за да виждате добре. Това е колелото, с което ще теглим печелившите петима в томболата, която обявих още първия ден на предизвикателството в първия пост. В този пост аз обявих, че всеки, който ме следва, харесва постовете, споделя и коментира, включително и тези, които са коментирали в негативна критика, с конструктивна критика, ще участва в тази томбола за 5 места участие в интелект тренинга, който ще стартира на 10 октомври. 10-дневния интелект тренинг, който ще водя аз. Участието е напълно безплатно и това е моят подарък към на тези петима от вас, които ще бъдат изтеглени, които са от този дълъг списък от 34 души, които са ме следвали, коментирали, харесвали и споделяли в хода на тези 21 дни на това предизвикателство. И така, виждате, че в кръга се завъртат 34 номера. Предполагам, че ще видите така, ето как се движат. Но ако генераторът е показал, че са вписани 34 номера, под тези 34 номера има списък с имената и съответно профилите, наименованията на профилите в Инстаграм, които съм взела съответно от коментарите. И така, пристъпвам към теглянето. Ще покажа преди това и списъка. Виждате списъка, той се намира ето тук, съответно. Така, пристъпвам към теглянето. Сферичката се завърта, ние натискаме клавиша, за да се разбъркат номерата и да се изтегли първия печеливш от петимата. Така, първият печеливш ще под номер 17 и под номер 17 в списъка се намира. Под номер 17 е записана Антоанета Енева, Антоанета.енева.39. Следващия номер теглим. Следващият номер е 31 и в списъка под номер 31 се намира Весела Димитрова. Весела Димитрова, психолог. Така е записан профил в Инстаграм. И сега третия печеливш. Номер 13, моят любим номер, и под номер 13 се намира, да видим под номер 13, кой е записан. Под номер 13 е записан Цветанка Панайотова. Поздравления и Цвети. Теглим четвъртият номер. Номер 7. Под номер 7 в списъка е записана Ели Попова. Така. И късметът на последният или губи, или печели. Теглим петият номер. Номер 20. Под номер 20 в списъка е записан профил Анастасия Шахматова.
Така, поздравления за печелившите. Изключително голямо удоволствие ми е да съобщя тези имена и да изтегля тези награди. Аз ще се свържа лично с вас, за да потвърдите дали ще приемете участието в този интелект тренинг и дали съответно приемате наградата. Местата остават 5. В случай, че някой от изтеглените номера, от изтеглените печеливши номера не приеме и останат свободни места от тези 5, които са обявени за награда, ще направя, изваждайки тези хора от списъка, ще направя ново тегляне на томболата, за да попълня местата, тъй като държа тези 5 места да бъдат заети от хора, които са получили подарък в връзка с предизвикателството, което обявих, и това е моята благодарност за това, че вие сте ме следвали, че сте коментирали, че сте споделили и изобщо, че сте част от моето от общността на Wellness Club Bioness. Сега ще спра споделянето. Само секундичка. Спирам споделянето. Така. Споделянето. Това, което искам да ви кажа, още веднъж поздравления за всички, които спечелиха тази награда. Ще се радвам да се видим на 10 октомври в 19:30 часа на интелект тренинга, първия ден от интелект тренинга, който ще водя аз и в който ще се запознаете с една уникална система, наречена Super Jump. Това е система за интелектуални тренировки или както нейните създатели я наричат, педагогика за възрастни. Благодаря ви, че бяхте с мен тази вечер и благодаря предварително и на тези, които ще гледат записа. Моля, под видеото, което ще бъде публикувано в Facebook групата на Wellness Center, Wellness Club Bioness, да оставите вашите коментари, въпроси, ако имате, и съответно за всички вас, които желаете да получите информация какво е това Super Jump и какво ни дава то, защо е хубаво да сме част от тази изключително позитивна, надграждаща себе си, развиваща се общност в световен мащаб, ще бъдете поканени. Ще се радвам да присъствате на един от предстоящите ни уебинари, който ще бъде обявен през идната седмица. Датата и часът на провеждане ще бъдат обявени през идната седмица. Ще се радвам да бъдете част от този уебинар, за да научите повече. Благодаря ви още веднъж, че бяхте с мен. Желая ви прекрасна вечер, спокойна, зареждаща и успешна нова седмица от утре. До скоро!